Ty siedział 4 sola drugiego. No i nie mamy sola drugiego. To może mi nie jest nic kontynuować. A na lewym bilety to Čekaj, dajte na nás potičku. Со спортивной пусть идти рукой. Добре, за ти позиции это новое за нас. Чуть это куда за кто-то. Крышка! Ара, мы мне пальцы не вортаем. Ари, браво, сэр. А да, ари, пальцы, да, мне не запомнил. Задната!
Александр Ников. Така, ви така, не бързи. Ajde, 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 ajde,
Daj, Krišće! Se vrezne nazad na ta! Dajme! Thank you.
Gati se, ide od gas! Чисти. Добре.
Ajde, ti se. Moje malo. Naš, naš. Не видел он. Cheers.
Пускай на кропче. Пускай на кропче. А, на лучше такого. Как на 6? Что на 6? Как на 6? Она ведь 24? И что на 6? А, снова у меня резолюция ли? Да, да, да. Ми е укропнеш. На три шоти. Имаш ли бутон? Изкарал ли си? Бутонче за да го укропна. Не, аз по принцип не снимам. А, не, точно. Аз съм си изкарал бутончета в камерата. Ама аз... Не, ти можеш да го правиш като искаш. Да, да, ама аз го махнах, просто не го ползвам. Да. Аз помня там, на 70-200. А много държат цени. Тия на 2-8 кути. Много държат. И тези. Они са над 2-5. Че тая някой смяна после, който не е излизал. Зекме. Това Билене. Зекме, браво. Браво. Дай, Борис! Не да прави. Имаш едно пи. Наша? А няма как да имаш. Абсолютно да е наша. Остър ли? Е, не 8 на соните сил. Уй. Само един.
измисли един Хелиос. 4-4-2. Ще бъде вътре. Ще бъде вътре мъката. Те не знаеш какви букета пратим и такива, ле ли? И Том те маже малко. Той не е остър. Той е по-арт такъв, да правиш някакви... Абе, супер. Сони и 80 петичката също е много на Сони, което е едно. Даже лек. Много си. Да, да е. Виж на каква скорост е, че аз го разбазиках за един. Аз 4000 и колко съм набрал. Да. Със сега те са вкарали към 6 гола, ние един. Маравен. Искаш да опрашвам голът. Голът. А, ще снимам? Не, голът. Кой вкара? Оранжевите? Аз не го. Поиграй се, ако искаш, със скорост с такова. Айде! Айде! Аз дома дам, той не вина мей. Давай. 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 Давай
Не там, не, дясно, дясно, не звони там, не, о. Prove, prisile je prove, prisile. A vidite, si ono ne? Ne ulica ne, ne ovo se pricaj. E, da sad? Да, що ти маєш? Ти там, де хто ми свікнув ще? За жінки. Караха ли? Караха ли? А, сім. Виж, там има някакът, не съм ги палнал добре и ги прегледам. Не, не, много яко да. Що ми спорт е? Без тук. Чекаш. Браво! Айде са, вижте, че спуска така толкова, притеснили са се, един от тях не мога да учели. Едно са трябва и Що са, браво? Айде, лека. Айде сега, Натри, Натри, сгреши! Папа, Натри! Ей, Данко! Давайте! Още идем, още идем, още идем. Добре! Браво! Добре! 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 Спасибо.
Сега не е ли много близо? Назад! И това сега не е фал. Граби, граби, то ни ще свиди! Ало, стига, бе. Какво сте, бе? Уберите с първам сърка, обаче не му. Не, това не беше шпагат в интерес истината, знаете. Това не беше шпагат. Още. Имаше назад тъча. Още един назад. Кое че игра с стопката не е фал? Още плаво. Това тук не беше фаули преди малко, дето го избутах, като му взе топката. Ама не, но това е не сериозно, смисъл, това е така да се... Бар, айде, брат, как аз не ритнах един. Може да го докоснем, бе? Ама аз блокирам топката, не трябва да ги казваш, коя това е. Айде, ви играйте, кой? Айде! Не, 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 не
Мај, остро. Имаш човек? Не се моли. Задържа, задържа, задържа. Той го дърпа за свичера. Какво ти упала? Какво? Честен фал правил ли? Кво му казва, като не при упал? Кажи. Кажи, брат. Пет пъти влизам на вратата. Ти го него държи ми в пръзна за глезане. Е, ти не го изфърли тук с това. Абе, гайде, гайде. Кво тогава се мори? Ще играли нещо? Сега му ще купят нещо? Сега му свали? Браво! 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 Бра